Дами и господа, уникалната ни серия Кринджева, но готина серия Ватчето на последователите приключи, защото си завършихме историята. Ако искате още едно влакче някога, примерно след месец или нещо такова да отмине малко време, напишете долу в коментарите дали искате още едно такова влакче с история, която е супер странна. И сега ще ви кажа за финал на поредицата цялата история, която написахме заедно с вас и последвахме доста хора. Така, картофки плюс лазания е равно на куче. Следователно, кучето тича по поляната на един крак и пръцка лазания. Обаче среща Калинка, а Калинката лети на сватбата и краде младоженеца. Обаче булката настъпва Калинката и кучето плаче. Благодаря, че бяхте част от тази поредица. Пишете дали искате продължение или някаква друга подобна поредица или след един-два месеца да направим пак някаква такава история. Благодаря.